Има ли вашият HHC Vape срок на годност? Време е да откриете истината. Представете си, че сте готови за необикновено изживяване, но вашето устройство за вейпване прилича повече на реликва от миналото. Тайната на това да запазите вечно младостта на своя вейп се крие в две прости правила – да го държите на хладно и на тъмно. Слънчевата светлина и топлината са като заклети врагове, които изцеждат силите на пълнителя ви. Затова се уверете, че съхранявате устройството си на хладно и тъмно място, за да запазите свежестта и вкуса му. Ако използвате вейпове за еднократна употреба, обърнете внимание на календара. Тези малки джаджи имат по-кратък живот в сравнение с акумулаторните си аналози. Затова отбележете датата, на която сте го използвали за първи път и следете за признаци на изтичане на срока на годност, като например странен цвят или неприятен вкус. Не забравяйте, че вашето устройство за вейпинг е като супергерой, който от време на време се нуждае от презареждане. Ако забележите някакви признаци на влошаване, е време да извадите от употреба старото оборудване и да си купите ново. Поддържането на свежестта на вейпа е от съществено значение за чистото и задоволително изживяване при вейпването. За по-подробна информация за това как да поддържате жизнеността на своето устройство за вейпинг, посетете euphoria.eu. Бъдете просветени, бъдете епични и пазете облаците чисти.